повече човек избухва, толкова по-уморен става животът му. И това е истина. Не защото животът му е по-труден, а защото самият гняв е тежест. Много хора си мислят, че когато се ядосват, те просто изразяват себе си или защитават правата си. Но истината е, че всеки път, когато избухнеш, първият, който се наранява, си ти. Твоите емоции влияят на тялото ти. Гневът ти разрушава най-важните ти взаимоотношения, а след това оставаш сам със себе си. Мислиш, съжаляваш, обвиняваш се. В Библията е казано: каквото посее човек, това ще и пожъне. Галатяни 6:7. Ако сееш гняв, ще пожънеш конфликти, неразбиране и умора. Още нещо, което боли да се признае. Гневът показва колко близо си до Бог. Много хора са благочестиви пред Бог, но у дома нямат търпение към най-близките си. Който не люби брата си, когото е видял, не може да люби Бога, когото не е видял. 1 Йоан 4:20. Начинът, по който се отнасяме към хората, разкрива какво наистина е сърцето ни пред Бог. Има още нещо, което може би не осъзнаваш. Гневът, който не можеш да пуснеш, ти краде мира. Мислиш, че си го оставил, но щом си спомниш, отново тежи. Той не е изчезнал. Той се е настанил вътре в теб и бавно изяжда радостта и спокойствието ти. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Ефесяни 4, от 26 до 27. Бог знае, че човек се гневи, но не иска гневът да пусне корен, защото когато пусне корен, накрая разрушава теб самия. Добрата новина е, че можеш да се промениш. Не със собствени сили, а чрез Бог. Когато му позволиш да влезе в сърцето ти, той постепенно ще го умекоти и ще ти помогне да пуснеш това, което не можеш сам да оставиш. Ако искаш да започнеш да се променяш с Божията помощ, напиши «Амин» в коментарите или «Господи, изцели сърцето ми». Ако усещаш, че тези думи могат да помогнат на някого, който се бори с гнева си, сподели ги с човек, за когото ти пука. Колкото повече човек